Седмицата на екран, уважаеми зрители, продължава след 19. Сега е време да поговорим за кризата в Украйна, за военния конфликт и как живеят хората там. Това ще направим с Горица Радева, която е тук в нашето студио. Добър вечер. Здравейте и благодаря за поканата. Само, Горица, да кажем на нашите зрители, защо точно ти ще говориш за случващото се в Украйна, през презумцията, че там има необходимости от много неща и в момента в България вървят и различен род кампании, които се организират в подкрепа на украинците. И най-актуалната, която и през националните медии виждахме през последните няколко дни, поради липсата на ток, там и разрушената електроразпределителна инфраструктура, може би най-оборотната стока в България е генераторите за ток, които се купуват и се карат към Украйна по различни пътища, за да се осигури там светлина и топло за страдащото население. Така е. В Одеса сега цяла седмица след последния обстрел, цяла седмица няма да има ток. Там е по-на север, географското положение по-рано става тъмно, по-студено е от тук. Вече стал зимата си е в разгар си. Да, генерално това е проблем и това са много хора и не става въпрос за военни, без значение аудиторията на коя страна е в този конфликт и какви са предпочитанията. Става въпрос за всякакви цивилни хора, за жени, за малки деца, за бебета, за болници, за училища, за възрастни, нужда. За... Цялото население на Одеска област и на други части на Украйна, предполагам, но аз съм запозната предимно с това, което се случва в Одеса, тъй като там имам семейни приятели и съм ходила до сега три пъти, предстои ми четвърто ходене. Само уточним, това е след началото на войната, нали така? Един път преди началото на войната, началото на февруари месец тази година и другите два пъти след началото на войната, да. Ти си пряк свидетел в този ред на мисли на случващото се там в този период от време, в който си била и кое те накара да си така, освен близките взаимоотношения с твоите приятели в Одеса, да си ангажирана към тази кампания, да се помогне, какво е необходимо да направим ние българите, за да можем да подкрепим нуждаещите се жители на Украйна? Ами на мен винаги ми е било жално за хората, които са в зони на военни действия. Моя баща е от Афганистан, и аз съм свикнала от малка да слушам за войната и там от рода, който не познавам, но все пак ми е род, има загинали доста хора и съм виждала още като дете ми е показвал какво е война и това винаги ме е ужасявал как въобще се причинява това на невинни хора, нали? Като искат да се бият две страни, да си изкарат военните някъде, за какво и на двете страни им страда населението, това просто е нещо безумно. Косвени невинни жертви, които никой никак няма как да върне, да. Да, това за мен е най-страшното във всяка една война. В Украйна положението е... Какво разказват твоите приятели? Предполагам, имате контакт, взаимоотношения посредством социални мрежи, интернет, телефони? Напоследък имаме по-малко контакт заради тока. Като няма ток, няма интернет. Но чуваме се, аз им пиша, те ми пишат, когато имат възможност. Ми... Какво да разказват? Те казват се, не се притеснявай, ще се оправим, имате ли генератор? Ми не, ама имаме фенери, не се притеснявай. Така, те са... държат се духом, те нямат избор, те вече са и, както и да звучи, свикнали с цялата ситуация. И сега, последното ти ходене там, кога беше? Последно ходих август месец, но тогава още си имаше ток и си беше топло. И как живеят хората там, макар и през летният август месец? Какво впечатление остави от теб Украйна? Говорихме си с теб преди ефира за тези дребните неща, които ние тук не се замисляме за тях и ги приемаме за дадености. О, да. Но как се храниш, как си пиеш кафе или някаква потребност от домакинска посуда подсигуряваш в една война, която е, в една страна, която е разкъсвана от войната? В самия град Одеса по магазините има храна, има всичко, пазари, всичко си работи, има някакви дребни странни детайли, примерно стоим на детската площадка и аз отивам за кафе, има 4-5 кафенета едно до друго и аз ги питам на много развален руски дали имат кафе и те ми казват света нет. И аз не ги разбирам, отивам в следващия магазин, питам така кафе и пак казват света нет и после се връщам и казвам, да ни сказали света нет. Ток няма! И само нали къде да намерим кафе? Ами в бензиностанцията има кафе, там няма гориво.
на всички на дизел, на бензин, на газ, пише 0000, просто няма. Но пък имат кафе машина, която не е на ток и можеш да си купиш оттам кафе. Всякакви такива, кое къде, първо питаш и после отиваш да го търсиш, защото не всяко нещо е така, както тук сме свикнали. Твоите близки са бесарабски българи. Да. Не са ли си замислили да дойдат тук в България на по-сигурно, да изкарат спокойно тези зимни месеци поне? Аз на моите близки много им се молих още преди да започне войната да дойдат тук. И те нямат езикова бариера, нямат такива. Могат да си дойдат да си работят, те са юристи, не са, нали, нормални хора са. Но те са на това мнение, че човек не си напуска държавата, когато е зле и ще дойдат като свърши войната. Аз така отидох първия път във войната, нали, елате, притеснявам се, моля ви, така, така, страх ме, не, няма да тръгнем, коми, добре ви, като не идва, тя ще дойда. Имат ли нужда сега наистина от подкрепа да се осигурят такива генератори за електроенергия, да могат домакинства да си ги захранят? Трябва ли тези кампании да станат по-мащабни в България? Даде примера с тази от Пловдив, която са организирали. Да, Манол Пейков организира много голяма кампания, много хора се включиха. Събрани са над 500 000 лева и доколкото имам информация, днес тръгва първия тир с генератори за Украйна. За моите хора вече съм намерила, те нямат нужда, но там населението на Украйна е 44 милиона. Така че потребностите при нас в България наистина положението не е особено добро за хората, но мисля, че всеки, който има възможност и който поне за малко се постави на мястото на тези хора, пак казвам, цивилни и невинни, без значение от всякакви политически пристрастия, който може, нека да помогне, кампаниите са активни, тази пловдивската е активна, във Фейсбук Манол Пейков, той постоянно качва какво е купено, за каква цена, кога ще се транспортира, въобще напълно прозрачно. Как всичко тези неща стигат до Украйна, при положение, че държавата е във война? Има ли свободно придвижване на хора и стоки? Как ти стигна до там? Аз до Украйна ходя с автобус от Варна. Границата е отворена и в двете посоки за жени и за мъже, които не са украински граждани. Не подлежат на мобилизацията. Да. На мобилизация също не подлежат мъже с 3 или повече деца. Но на мен лично ми прави много лошо впечатление, като видя мъже украинци в България, които нямат никаква легална причина да са тук. Ами то още буквално 24 часа преди там да бъде обявено официално мобилизацията, вече дори в Шумен имаше млади украински мъже, но или това е друга тема. И аз като се връщам оттам с автобуса, винаги и двата пъти имам по 4-5, които са си извадили някакви медицински документи, но това е. Как ти приемаш всичко, което се случва там? При положение, че имаш наистина близки хора в Одеса, и вижда ли се край на този конфликт? Какво споделят те? Какви са новините от техните източници там? На мен в началото ми беше много трудно. Буквално 2 седмици изобщо не бях спала и само гледах какво става. Постоянно четях новини, но това продължава много време и човек някак привиква. Гледам телеграм канали, официални на администрацията в Одеса. Виждам всяка въздушна тревога. Пишат после дали има обстрел, дали има жертви. На Великден бях в Гърция, имаше обстрел. Излезе информация, че е ударен жилищен блок. Аз гледах снимката и само казвах на приятеля, с който бях там, съм към, почти съм сигурна, че не е на нашите, обаче просто плачех и чаках да ми отговорят на написаното във Viber. А те какво казват? Наистина, ще продължава ли да се задълбочава ситуацията или може да... В началото всички си мислеха, че ще свърши много бързо. Едни техни приятели бяха в София вкъщи и те, като идваха, аз казвам, нали, спокойно останете, аз не живея в този апартамент, колкото е нужен, така, така, така. И те, да, те за 2-3 седмици ще свърши войната. Всички бяха с такава нагласа, че няма да продължи дълго. А сега става обратното и си мислят, че ще повече време. Аз се надявам да е по-скоро края.
се надявам, че разумът ще наделе и двете страни ще седнат на масата на преговорите. Виждаме различни посоки от най-висше ниво, нали, през световния информационен обмен, но така е нищо черно-бяло към нещата. Къде ще изкараш нова година? Нова година в Одеса. Защо? Не се ли притесняваш? Ми, аз си мисля, че сега може би ще бъде най- притеснително, в смисъл, в сравнение с предните пъти, когато съм била, но много ми се иска да ги видя. И те са с 5 годишна детенция, което много обичам. Я гледам сега само на снимки и на клипчета и постоянно си пращаме целувки. Иска ми се да отида тук като си там, реално кога си, дали е нова година, дали не е нова година, риска е. Ние българите, какво послание трябва да им да занесеме на страдащото население, тази наистина разкъсвана от куршумите и ракетите държава, още повече в навечерието на най-светлите празници и края на тази година и очакванията с по-големи надежди на 2023 година. Няма да им занесеш още един генератор на ръце, но ще им занесеш, предполагам, нещо, което ще им кажеш и ще им вдъхнеш някакъв вид надежда. О, да, аз винаги като отида много ми се радват и всички съседи в блока също много ми се радват. И малката, като излезем на площадката да играем, обяснява как съм приятелка и как съм много смела и съм дошла от България, за да я видя. И на хората им става някак по-обнадеждаващо, като видят, че въпреки всичко... Да, защото ни тази подкрепа, която я даваме на държавническо ниво и която президента на Украина иска от западния свят, я приемаме през новините по един начин, но ти като човек, който пряко си контактува с местните жители там в Одеса, можеш да видиш наистина дали те осъзнават тази подкрепа, дали е важна за тях, дали им вдъхва надежда, дали ги кара дните им да преминават една или половин идейка малко по-спокойно, като знаят, че имат някой за пребъс. Осъзнават я и е важна, защото примерно преди да дойдат байрактарите, хаймарсите, не съм много наясно с военното оборудване, но специално за тези, за дроновете и за... Да, различните такива устройства. Те много помогнаха. Аз като бях първия път юни месец, Николаев беше под обстрел много. Николаев е на 120 км от Одеса и вечер, понеже има комендантски час, е забранено излизането след 11, мисля, че беше лятото. И навънка е пълна тишина, няма никой освен военните по улицата и много се чуваха обстрелите на Николаев и само като си представиш, че там има цивилни деца, жени, възрастни, които са под този ужас, нали, не като в Одеса да има обстрел през някакво време и то не е толкова масиран. Не знам какво да кажа за нас българите, имам чувството, че половината хора са на страната на страдащите, а другата половина по някакви причини даже излобят. Аз първия път като бях и се тагнах във Фейсбук, че съм там и написах за който ме мисли, да не ме мисли добре. Сам нещо в това, нали, хем шеговито, хем... Няма как да звъня на всеки от приятелите си и роднините си, да кажа, стигнах добре съм. Имах съобщения от хора, които познавам лично, хора на моята възраст, с които сме, нали, не приятели, но добри познати, зализали сме на кафе и така, които ми пишат, дано да ти падне бомба на главата и някакви такива. Това е както, крайност, ако която за мен да цитирам, не е разбирана. Разни хора, разни идеали, нали така? Така е. Всеки, надявам се, че има достатъчно възможностите и съзнанието, за да вземе решение сам за себе си, пък когато фактите са достатъчно красноречиви, не знам, що трябва да има разнороден вид тълкуване. Аз се надявам, че нашия народ се слави с това, че е гостоприемен. Ние наистина сме и по селата, като се отида и до сега е така, никога няма да те оставят без храна или без подслон. Надявам се да се върнем към тези си леко позабравени все едно ценности, които са си наши изконни, да разбира се, че има украински бежанци, които се държат по неадекватен начин. Това никой не го отрича. Във всеки народ има и такива, и такива хора. И също се има предвид това, че предимно тези, които са напуснали Украина, особено мъжете, които са дали парична сума, за да си извадят документи да я напуснат, те не са най-свестните, най-читавите или средностатистическия украинец. Те са хора, които могат да си позволят да направят това, но се надявам ние да не си вадим изводи за целия народ и особено за безарабските българи по тези другите.
Така е. Поздрави на твоите приятели в Украина, в Одеса, когато се видите и се надявам да посрещате една щогодия нормална и спокойна нова година. Да, но... И така, адмирации за тази смелост, която проявяваш. Пък от ефира на нашата скромна, но пък обществена медия, наистина, който има желание и възможност, в интернет пространството и социалните мрежи има достатъчно информация, как може да се включите към различните кампании за подкрепа и тази, която върви в момента за осигуряване на генератори за електроенергия за украинските домакинства, било то на бесарабските българи в тази държава или на коренното етническо население. Така че, който желая, нека го направи да подкрепи. А надяваме се с теб ще се видим отново през новата 2023 година, заредени с по-повече положителни емоции и да ни разкажеш от първо лице още по-пресни впечатления от случващото се в Одеса. Добре, живот и здраве, на четвърти тръгвам обратно към България и с удоволствие. Безаварийно и максимално така леко и колкото се може спокойно още веднъж. Благодаря много на Горица Радева за това участие в предаването. Уважаеми зрители, сега ви оставяме с атмосфера и репортаж от Смядово, където предколедните мероприятия и инициативи вече са в разгара си, така че наш екип днес бе там, за да види една от тези кампании. Вижте коледният базар в Смядово. От няколко дни социалните, образователните и общинските звена в Смядово са коледни работилници. Служителите и потребителите в защитените жилища приготвят лакомствата, които ще прибавят към пожеланията за здраве и късмет. Какво искаш да прави на тези дубчици тук? Заповядай, нека да бъде обща работата. Исман Ибрямова е трудотерапевт. Обича да приготвя сладкиши, а към коледните меденки добавя още една специална съставка. Джинджефилчи, мед, канелка. Той са основните, нали? Все пак е коледа и коледния дух трябва да го вкараме и в нашите сладка. За да са вкусни, най-вече любов. С много любов ги правим, желание да изглежда така красиви. Със свои картини в благотворителните инициативи в подкрепа на малката Димона се включва и Милена Кирилова, която е социален работник в дневния център за стари хора. Тези картини носят една топлота, доброта и така да създават приятно усещане в хората, като ги видят. Към празничната украса на Смядово тази година са прибавени нови елементи, а богатата декемврийска програма включва концерти, базари и много други благотворителни инициативи. Ще провеждаме традиционния коледен концерт, той е на 22-ри. Всички звена, всъщност, които се занимават, така подготвят коледен концерт. Коледния базар също се подготвят всички звена, особено от социалните заведения. Всяка година така самите те изработват доста интересни и красиви неща. И ще завършим на 23 декември с рязане на коледната баница. Вече доста години наред хората са се свикнали. По обяд режем голяма коледна баница с късметчета. Аз искам да спомена, че всички тия коледни празници, разбира се, с отделни празнувания на пенсионери, на инвалиди, всички, така канена съм на всички места. Хората с нетърпение очакват тези празници. Искам да споделя, че всички събрани средства от коледния базар, от концерта, от коледната баница, всичко това ще дарим на Димона от Шумен, 5-годишното момиче Димона, болно от аутизъм. Ние преди един месец направихме един благотворителен концерт, с който събрахме близо 9000 лева, благодарение на които семейството успя да насрочи първоначалните прегледи, да посети Истанбул. И за радост така доста са обнадеждаващи прегледите, така че ние ще продължаваме, доколкото имаме възможност, да помагаме на Димона. Мисля, че всеки има възможност и социалните заведения, и вкъщи всеки да си празнува, и така че всеки има възможност да отдели 1-2 лева за нещо добро в навечерието на Коледа. В фоайето на община Смядово вече е разположен коледния базар, средствата от който ще бъдат предоставени за лечението на малката Димона от Шумен.
Мисля, че е много добра практика. Аз днес съм дошла тук да видя картичките специално, защото искам да изпратя на моите внуци истинска картичка и да ги зарадвам за коледните празници. Къде са внуците? О, в Шумен и в Софийско. Да, и мисля, че се зарадват една автентична коледна красива картичка.